напред. С този назад. С този напред. С този назад. С този напред. Жестоко бе, Алфредо. А, между другото, Алфредо Торес и Айван е тук. Те са нов дует с нов клип, който още не е готов, но вече озвучава шоу пространствата. Обаче те са тук не само за да го представят, а да ни разкършат и да ни подготвят за непознатите неща, които ще ни се случат. И особено Алфредо, който току-що ми показа колко е лесно да се танцува салса, но пък той става герой в новото реалити на Нова. И това го мога. И аз го мога. И ти го можеш, и аз го мога. Да, но за мен салса да мога е нещо различно. А какво освен салса можеш ти? Се видиме сега в предаването. Има много и сенавата. Много забавление, много трудно. Има всичко се има там. Има нагоре, надолу, на всякъде. Има ханш, има фокус, мокус, препаратус, перватус, всичко се има там. Какво си готов, Алфредо, да направиш? Освен един дует с Айван, който само по себе. То не е само дует, то си е цял спектакъл. Дуетът е просто, понеже той може много неща, той е изключително широко спектър артист. Хората го познават като жури от Dancing Stars звездата. Обаче той не е салса профилиран. Алфредо е балетист. Казва се, че е много музикален, може да пее. Той в Майами пропя. Наистина ли може да пееш? Как той освен това и ти можеш да пееш. Аз му дадох песента, когато записахме и му казах: Алфредо, тук ти е рап речитатива, измисли си го. Той си измисли текст на испански и си го изпя от раз. Влезе в студиото и си как го изпя. Как се казва вашата песен? Няма спиране, защото Алфредо, като се качи на сцената, не може да се запре. Няма спиране. Няма спиране. Добре, може ли двамата да направите нещо? Нямате клип още, поне пред мен да направите нещо от парчето. Между другото... Дале, лава на века и мучо соларе, се тебе дено де ла чика суаве, и си те монто на мулата, ай, ке рико ла пуеде пасар. Дале, сигue ми ритмо и но те паре, но се те ocurra llamarme tarde, си ме presentas una паста, де сегуро ла боя не сега. Обаче слушайте накрая. Como los perros y el cimarrón, ay mamita, ay malco estras, на горе, на долу, с много ханч. Не, няма спиране, с теб се намираме. Обаче забелязахте ли как една българска фраза, нагоре, надолу, това му е девиза, между другото, когато е на сцена на жив лайф, винаги, особено дамите, пък и господата, той Алфредо, при него няма спиране. Ама не, какво означава в този случай нагоре-надолу? Това означава, че... Нагоре-надолу е нагоре и надолу, като не като асенсиор, е на всякъде. А в смисъл като някакво движение в живота ли е Алфредо? Като всичко, до небето, няма пауза, до земята, до небето. Да си готов на всичко и да се качиш на върха и да паднеш. Това е артистично мото. Той по този начин кара хората да се забавляват, се чувства добре в... А как ви дойде двамата да се съберете? Ти си също така имаш отношение към еротичните танци. Нямам никакво отношение вече, защото ме представихте Айван Максимус. Няма вече Максимус, има Black and White. Това е нашия нов проект с Алфредо, да. И случайно попаднахме на една сцена през лятото. Много добре се получи всички такива, ние сме скорпиони двамата. Страстна работа. Да, и стана машина. И аз казах: Алфредо, дай да правим нещо сериозно, защото така, без репетиции как добре ли се получава, представи си, ако порепетираме малко, какво ще стане. Той казва: няма проблем. Няма, и оттам вече всичко друго е история. Защо вашите работи изглеждат толкова лесни, с такава лекота, Алфредо? Сякаш няма никакъв труд, никаква мъка. Защото на герба на нашата работа има много репетиция. И тогава, когато човек беше подготвен, всичко е перфектно, на есена... Изглежда леко. Изглежда леко, но преди това има подготовка, много и репетиси, натоварване, мускули, матреса. Изглеждате хора, които нямат никакви проблеми, няма спиране, жените. Кое е най-голямата ви трудност? Има ли такава изобщо? Как се преодолява трудност? Само с ханш не става, бе? Но. Както казваме, не репетираме. Сцената е нашето бягство от реалността. Всички иначе живеем в България. От предишните разговори видяхме, че сме много доволни, включително и ние от обществото, в което творим. Но при артистите, те са благословени. Аз винаги съм казал, те са от светлата страна
на реалността. Светлата страна, и там винаги ми можеш живота, да избягаш, защото в политиката много често, като аз винаги казвам, че между звезди и войни е невероятно в това отношение този дуализъм, тъмната и светлата страна. Алфредо, значи, кажи ми... Да, довършай, Айван, и Алфредо да ми каже, аз съм български. Аз съм българче на български. Аз съм българче. Обичам нашите планини, селени, българи, да се нарича, първа радост е за мене. Но нали това не е фалш?